Новини. Българската национална телевизия от днес е с нов управителен съвет. Бойко Станкушев, Атанас Кацарчев, Огнян Златев и Анастас Гьоков бяха одобрени от Съвета за електронни медии. Първата задача на новия съвет е анализ на цялостната ситуация в БНТ, като финансовата част от анализа трябва да е готова до края на септември. Новите членове на управителния съвет дадоха да се разбере, че докато анализът не бъде готов, няма да говорят и за нарушения. Ако ние намерим някъде нарушаване на принципа на законосъобразност, тогава вече бихме могли да се обърнем към Сметната палата и към другите финансови контролни институции с цел да официализират съответното нарушение, да се търси някаква отговорност. Новото ръководство ще направи анализ на бюджета на всички предавания, както и оценка за натовареността на работещите в БНТ. След това ще се прецени какви съкращения трябва да се направят за оптимизиране на дейността. Генералният директор на БНТ Вяранкова уточни, че вероятно звената с ниска ефективност ще бъдат закрити, но ще се създадат нови, които да отговорят на съвременните изисквания за модерна медия. Според нея съкращенията няма да решат финансовите проблеми на телевизията. Парите пак ще бъдат дадени, те не могат да бъдат спестени, защото просто труда на професионалистите в БНТ, въобще на работещите в БНТ е силно подценен. Така че това също не е вариант за финансова, как се казва, оптимизация. Бойко Станкушев, който вече отговаря за програмното развитие на телевизията, подчерта, че през последните години БНТ работи с редуцирано финансиране за сметка на увеличена програма. Естествено, че ще искаме едно увеличаване на субсидията на този етап, защото изискванията по лицензията, която мисля, че 10 на години не е променена и която ние сме длъжни да спазваме, са толкова високи, че нямат нищо общо с финансирането, с възможностите за финансиране. Огнян Златев, който отговаря за европейските програми и професионалното развитие в БНТ, подчерта, че телевизията трябва да се възползва от всяка възможност за финансиране на проекти. За целта, според него, трябва да се създаде специално звено. 2 или 3 души, които трябва да търсят, пишат и защитават такива проекти. Защото възможности има, пак казвам. Възможности има, те просто трябва да се използват максимално. Цифровизацията и развиването на обществената телевизия в интернет е друг важен въпрос, който стои пред новото ръководство на БНТ. За цифровизирането и на сигнала, и на цялата документация в телевизията ще отговаря Анастас Гьоков. Това, което аз мога да съм полезен и ще съм полезен е да се даде възможност на хората, които работят в телевизията, да работят максимално ефикасно и с всички налични съвременни методи. Разбира се, доколкото това ще ни позволят финансовите средства. Следващата седмица управителният съвет на БНТ ще избере и новият програмен директор на телевизията.